Според Всеобщата декларация за правата на човека, всеки има право на жизнено равнище, включително прехрана, облекло, жилище, медицинско обслужване и необходимите социални грижи. Според Европейската харта за правата на човека, всеки има право на закрила срещу бедност и социална изолация. Това прави хората равни, но само според международните документи. Животът има много лица, хората – различни посоки. Не всички знаят своите права, забравят и за задълженията си и се лутат в безпътица. Според Конвенцията за правата на детето, всяко дете има право на живот. Но не е нормално да се нарекат живот дните, седмиците, месеците, годините, които едно дете прекарва в работа на градското бонище. Тот като цял ден да работиш, като е да ровиш тия бувкуци. Не мога да изкарам от тук. Тот като е цял ден по 3 лева, по 4 лева, само долу-горе там изкарам. Всяко дете има право на жизнен стандарт, съответстващ на неговото физическо, умствено, духовно, морално и социално развитие. На кой от всички стандарти отговаря този начин на живот на тези деца? Всяко дете има право на образование, но колко деца са лишени от него? Повечето от тези деца са влизали поне веднъж в училище или са чували разказите за учебния звънец и за класните стаи от свои връстници и искат да бъдат там. Къде да ходя? Татко го няма. Где да изкарвам пари? Искаш ли да ходиш? Искам, като няма пари, къде да ходя? Като чувам там, госпожи ти, като що не идва ти, пък аз към нея, като няма пари, къде да правя? За кое най-напред? С 5 деца са. Децата ви ходили ли са някого на училище? Децата ми са редовни на училище. Редовни са и получавам по 18 лева детски. С 18 лева детски за храна и за обличане. На училище ходиш ли? Не. Искаш ли да ходиш? Не мой. Аз съм да се храня ли за таком ли и сам пари за билет ли да дам? За кое най-напред? И аз трябва паша ми, и на баща ми... Да плаща ми тока, не мога да плаща ми. И на баща ми пари ти... Да ми тока. И на баща ми трябва да дам пари. 50-60 ле. Яден, аз на кой пари да таком? На мен или на татко ли? Ромски неправителствени организации получават финансиране по проекти, свързани с подобряването на жизненото ниво на етноса, но те са като хапче за главоболие. Трябва да се промени начинът на мислене най-вече на ромите, каза Александър Крачолов, експерт по проблемите на малцинствата в община Стара Загора. Децата, които са на улицата, децата, които дишат лепило, децата, които ежедневно просят, големия проблем е в техните родители. Ние трябва да върнем осезателна работа относно промяна на нагласите на тези родители за живота в семействата им. Тоест, там има и вина и държавата, защото за мен, когато държавата абдикира и не обръща внимание на една социална група, по само себе си тази социална група се капсулира и тя се обръща в гето, обръща се, един човек става клошарен и прочее. Затова, че държавата все още трябва да вземе своето място в социалната политика. И още един път подчертавам, че трябва да има една страхотна промяна на нагласите на тези ромски семейства, които са около 30%, за да могат реално да участват в социално-икономическия живот на страната ни. Всяко дете има право да се радва, да играе с приятели, да научава повече за града, в който живее и за света. За тези деца това е само далечна мечта. Те все още могат да мечтаят и мечтаят за обикновените неща, които за повечето хора са ежедневие. За какво си мечтаеш? За пари. Какво ще си купиш тогава? Си купим нещо. Ядени. В община Стара Загора има две училища, в които се обучават основно деца от ромски произход. Това са 12-то основно училище Георги Гърбачев и средно общо образователно училище Христо Смирненски.
Деца от малцинствените групи учат и в другите училища и общината е въвела различни стимули, за да ги привлече и да ги задържи в класните стаи. С конкретна цифра не мога да се, не бих могла да се ангажирам, тъй като нямаме и точния брой на децата от 7 до 18 годишна възраст, но бих могла да кажа, че така всяка следваща година нараства все повече и повече броя на ромските деца в училище. Конкретно за община Стара Загора може би допринася и съвместната работа на община Стара Загора с фондация ДАГА. Какво конкретно предвижда в своята стратегия община Стара Загора във връзка с мотивирането и задържането на ромчетата в училище? Община Стара Загора пое ангажамента безплатно да дава обяд на ромските деца, най-вече тези, които са в първи и втори клас в училищата в града, и тези деца, за които ние осигурихме целодневен режим на обучение. Т.е. те се обучават преди обяд в училище, обядват в училище, обяда им предоставя общината и след обед продължават заниманията си, т.е. подготовката си за следващия ден. За първа година ние имаме една нова длъжност в три училища в община Стара Загора. Тази длъжност се казва помощник на учителя. Това са ромски млади хора, които са завършили средното си образование, преминали се през тримесечен курс на обучение към Великотърновския университет и те наистина са в помощ на учителите в тези класове, в които се обучават ромски деца. Заплащането на тези помощници на учителя също е от община Стара Загора. За бъдеще, т.е. за новата учебна година сме си поставили така задача да работим по-близко с родителите, с семействата на ромските деца, за да можем да ги мотивираме тях самите, колко е необходимо и какво биха получили децата им, ако ходят редовно на училище. Въпреки нарастващият брой на децата от ромски произход в класните стаи, има много, които напускат училище и тенденцията се запазва. Всяка година от първи до четвърти клас отпадат между 500-550 ученици, заяви Любомир Любенов, началник на регионалния инспекторат по образование в Стара Загора. За преодоляването на този проблем са набелязани няколко мерки. Първата конкретна мярка е свързана с работата на училищната и среда и семейната среда. Много важно и родителите да бъдат приобщени към това, учениците да бъдат съответно в училище и да посещат редовно учебни занятия, поради което една от ролята на директорите е да работят усилено с родителите. От друга страна, по отношение на правителствена програма, знаете, че стартира проекта за чаша чай, топло мляко и закуска, което се предлага на учениците. И целта на тази програма е именно приобщаването на учениците към училище. Тази програма е насочена именно за такива ученици, а от есента всички ученици от първи до трети клас ще получат безплатни учебници, което всъщност ще важи и за ученици от четвърти клас. Обнадеждаващ е обаче фактът, че немалко деца от ромски произход имат своя посока и я следват. На теб, Гинка, приятелка ли? Да. Как се разбирате двамата? Добре. Никога не сме се карали. Помагаме си взаимно. Вярно ли е това, че си помагате? Че си да. Разбирате? Да. А ти обичаш ли междучасията? Да. Какво се занимавате през междучасията и голямото междучасие най-вече? Ми играем. А уроците, домашните, кога ги подготвяте? Ми като се приберем. А колко време ти е нужно, например, за да научиш? Виждам тук един дълъг урок. 5 минути. Толкова бързо? Ми, да. Значи много обичаш да четеш и много бързо и добре се справяш, така ли? Не, да. Харесва ли ти тук в училище? Да, много. Вие двамата стоите на един чин, значи сте големи приятели? Да.
На какво си играете двамата? Еми... Пак, когато имам физическо, играем на мач. А ти помагаш ли му, например, ако ти попита нещо за домашните, ако е не е разбрал някой от уроците? Да. Му казвам каква е домашната, упражненията и задачите. На теб кой е най-добрият ти приятел от класа? Ами, има много добри приятели. Всички. А ти какви оценки имаш в училище? И шестици, петици, четворки. Госпожата е доволна от нас. Имаш ли любим предмет в училище? Да. Четене и рисуване. Коя е последната рисунка, която нарисува? Ами, от братя Гримина рисунка Бременските музиканти. А искаш ли да станеш художник или нещо друго ти... Или нещо друго желаеш да бъдеш? Искам да бъда полицай, друго не искам. Първата година, сякаш докато се приспособят малко, те сами ти бяха по... затворени, по-свити, но те са си поначало чувствителни, така контактни и успяха бързо да се приобщат към останалите деца. И сега почти не се усеща някаква разлика между тях. Помагат си заедно в час, когато нещо имат забравено, децата им услужват или пък те обратно услужват помежду си. Даже навън на двора се защитават понякога от другите класове. И успяха така да се вмъкнат някак в климата, който е в класа. Много е важно да се намери връзка с тези деца и да им се даде реален шанс за нормален живот, сигурност и любов. Защото тяхното настояще оставя тъмен отпечатък и върху бъдещето на всеки от нас, които искаме България да бъде част от обединена Европа. И за да имаме елементарното европейско самочувствие и държавата, и добре облечените и проспели ромски лидери, обществото, всички ние, не трябва да обръщаме гръб на тази миришеща на лошо част от българската ни действителност. Не трябва да бъдем безразлични към родителите, които принуждават децата си да проституират, да просят, да крадат, защото така те се чувстват безнаказани. Защото България ще продължава да се рекламира в кавички по света с гетата, в които живеят крайно бедни хора от ромското малцинство и с децата, чийто път всеки ден е един и същ и стига до бунището. Те не са избрали сами този път.